Здравейте, казвам се Евгений Пирнарев и съм част от екипа на Sotheby's International Realty. Имам удоволствието да ви представя затворен комплекс от къщи Sunny View в квартал Горна Баня. Комплекс от модерни, устойчиви къщи, разположен в покрайнините на град София. Комплексът е разположен на слънчев парцел от 37 декара с неповторими гледки както към града, така и към Витоша. Sunny View е разположен в района на Бонсови поляни, една от най-високите точки в квартал Горна Баня. Район с доказано най-чистият въздух в град София. Близо до комплекса е разположено едно от най-реномираните училища в град София, именно Италианският лицей. С цел предоставяне на повече удобства за вас и вашето семейство, зоната ще бъде облагородена с супермаркет, външен фитнес, детска площадка и зелена зона, която ще се ползва от всички живущи в комплекса. Sunny View е един от малкото комплекси в покрайнините на столицата, снабден с централна канализация. За комплексът е осигурен довеждащ транспорт до метрото, което е само на 10 минути. Центърът на град София пък се намира само на 25 минути от комплекса. Избирайки Sunny View, имате възможността да изберете красотата на природата. Редица веломаршрути и екопътеки в близост до вашият нов устойчив дом. Всичко, което бихте искали за вас и хората, които цените. Комплексът разполага с 45 къщи от 300 до 600 квадратни метра разгъната застроена площ и прилежащи дворчета от 300 до 1600 квадратни метра. Свържете се сега с нас за оглед и ще запазим за вас преференциалните ценови нива до Коледа.